Здравейте хора, аз съм Неймар БГ и сега ще играем малка една игричка. Чакайте малко. Лаптопа нещо не се включва. Сега ще видим защо е така. Хайде, изчакайте малко. Не се е включил. Не се е включил. Ти включи се. Здравейте хора, пак се връщаме малко. Е така. Се забавихме. Няма да включвам звука, ще играме на игра нещо като CSGO, Counter-Strike. Подобно, не мога да ви обясня. Просто как да ви обясня? Не мога да ви я кажа. Чакайте, мога да нагласа камерата. Е така ще ви видям. Пишете в коментарите. Happy You, знам, че не стана много добър клипа, защото камерата беше хипер зле. Ако искате да го лайквате, давайте положителен. Просто го лайквате, ако искате. Ако ви е харесал, ще го повторя. Ще опитам да намеря пак страниците, които съм открил. Аз ги знам, записах си ги. На всеки случай, ако стане така тъпотия, защото си знаех, че така ще стане. Така че не пишете никакъв коментар там, нищо. Защото ако може да се премакне, ще го премакна веднага. И сега почваме с това. Чакайте, че баба е влезла в Фейсбука, не си го затварям. Аз много да чухам в сторите и направя. Добре, чакай, че там не мога да Добре. И чакайте, че бъгна като пълен идиот. Така ще включим едно. Майнкрафт нещо не върви, когато почне да върви, веднага почвам да снимам нея, поредици, който ще да казва, че стъпи, не ме интересува, продължавам да си ги снимам и това е. Чакайте. Това е никакво. Ето, вижте го www.u8.com, това е сайта, който ще играете тази игра. Ето тук натискате и пишете Begone горе. Ето. Ще влезем, може да играете в Mplay. Ще дам, мога да сложа линк към нея в описанието, но може и да не сложа, защото може и да другия клип да го покажа. Другия клип ще го покажа, няма всяка. Ето, ако искате, влезете в това и натиснете Maps, този тук, и ще отидете в Mplay. И ето, сега ще почваме. Само малко да дръпна масата. Ако се спадне телефона, извинявайте. И сега почваме. Ще игра в малки сървъри, няма да игра доста големи. Ето, го запълня. Влизаме, сега ще видим кой ще влизи и влизаме при него. Дай ги видим. Сините влизаме доста са по-малко. Да сме равни. Знак. Казвам се знака, беги тук. Така искам просто кейфи. Кейфи му знака и ще бъде знака. Ето и почваме топлет на батата панара. И продължа. Някакъв с помпа. Ужас. Най-много мразя помпите. Его! Как му обиси един хит, бе? То дори не е стрелял. То нашия и хакер стреляш към батата панара.
Виж как съм умрял. Ужас. Бихме ги. Много дебилно. Тук готиното в тази игра, че като лев... Виждал ли съм нещо? Още. Да, къде гледам се вижда. Его. Ай, застрелях го. Разгили, 1 кил. Някакво... Тък му искам да се скрия, те ми пречат. Откъде се скрия според вас? Чека да видя по-добре ли върви. Добре. И сега продължаваме да играем малко. Ако не се вижда, пак е проблем с камерата, пак ще го повторя. И... те са двама. Чакай, по-ще отира от тях. Его един е горе, един е тук ще го пресреща. Тъпанар. Аз много обичам да ги пресреща. Видях. Ние ги убихме, докато се скрие и ги убихме. Това ще ги уби. Бум. Копие. Отивам от тях. Чакай след тази игра. Може да спомня. Видяхте. Теб видях. Видяхте. Къде сте, бе? Идиоти. Ще се кача отгоре. Еги. И пак кил. Или съм го взели. Това много мрази. Къде са, бе? Те го убих. Не. Наше го убих. Значи е тук. Някъде. 100%. Не. След къде не? Не. Май сещам къде. Ей, тук. Тук къде може да е тук? Идиот. Чакай да видим тук. Да не е отдолу някъде. Убих много. Къде беше? 100%. Ехо. Пак се качвам отгоре. Ще кемпим малко. Не, ще джумпим де. Сори. Видях година. Видях ли те, бе? Какво стана? Как прескишо да му уби, бе? Вие добре ли сте? Плинка. Ще киквам. Сори, ама... Може да киквате тук. Ама вас мога да кикнат, внимайте. Аз знам един хак. Ето. Още. Съжалявам, че го киквам, ама дай по-малко хора сме. Също видяхте. Ай, покажи се, бе. Клю. Ето то. Как не ме вижда идиота. И разгили. Билко. На коме съм... на последно съм. С колко кила? С 3 кила. Те наши слабаци. Щом другите с 6. Видях. Те видях. Ти си мисля, че не съм те видял. Тебе трябваше да хедшотна. И двамата тука. Ужас. Убил го. Значи то са го убили. Да. Чакай, аз ще го стрелям в гълба. Ще взема малко повече патрони, защото има нови оръжия, забравих да кажа. Как ме уби, бе? То трябва да си подобрявам оръжието. Чакай, ще подобрявам. Аз не вземам снайперка, защото не ми трябва. Ето ги подобрявам. Не заслепявам малко. С фенер, забравих пак да кажа, че с фенер може да заслепявате. Например, ето, виждате ли го, е това бялата черта. Това е фенер. Ето и ние имаме. И сега трябва да ги... Още трябва ми 1000 и нещо.
Да, му остави на 7 кръв с 20 стрела. Много добре. Да, има убиене. Нямаше как. То по-голям хакер няма. Това е хак. Тук в тази игра, ако видите телепортьори, виждал съм 100 пъти. Просто излизайте от сервера, защото сте бамните веднагически за един месец. Бамвали сама. Не го правите. Това е просто ужасно. Ама ужасно вика. Ето, сега ще ви покажа как се влиза в Mplay. Ето, натискате тук и сега ще ви покажа сайта. Ето, когато натискате бегоне. Тук има други земи, които си играем. Ето го Mplay. www.mplay.com. Това не го пишете, просто тук натискате. И сега ще видите. Същата игра, но всичко ви е тук. Пак. Само, че други земи има. Ще играем в Timber Town. Хайде. И сега отиваме в... Ай тук. Нищо. Може много малко си подсъкаме сами. Ама ще имам достъп. И те тук е тази къща. Е тяхната база. И сега тази игра свършва една игра и спирам клипа. Аре бе, убил го, виж, бати двамата с помпа си ти. Не си с помпа. Бати както убиха през стената, вие добре ли сте, бе? Виж, даже тук няма. Ай, кой го убил? Нашия го убил. Да, бе, те са бати хакерите. Виж нещо, то сякаш го стреля дебилната. Батата панара. Застрели го! Застрели го, бе! Браво, моето момче. Много си добър. Сега ще станем на едно мое място, там ще стоим аз. По-обикновено там стоя. Сега ще го покажа. Не, това е тъпо тук. Виждате ли това А и Бито ще ви го покажа, ако го открия. Ако открия Би, ще ви го покажа. Това е много тъпо. Ето като си стоя, само мразима да стоя. Его. Едното куче. Две кучета. Чакай, сега ще го нападна. То умря. Изчезна и умря. Но другия къде? То беше някъде тук. Видях. Някой... Не е тук. Да ви кажа, май тук що. Видяхме го. Айде, бихме го. Чакай, ще го пърна. Хем за мой кил. Много букви е така прави, изведнъж идва е така. Давай, мразя стълбите. Може ли да кажеш нещо? Прилетях! Може ли да кажеш нещо? Ането и Алекс искат да караме колелета заедно на Грета. Извиняйте, хора. Знам, някакъв приятел иска да караме колелета. След малко ще излезем.